предишния брой ви показахме, че в 12 от общо 28 области в България изобщо няма пречиствателни станции за питейна вода, че само 23 са в добро или близко до добро състояние, че ВиК операторите масово не използват реагенти за пречистването и че доста станции не работят и никога не са работили. Повечето от пречиствателните станции за питейни води са на над 50-60 години, крайно амортизирани и с остаряла техника. Водопреносната мрежа пък на места е на над 100 години и от нея тече чиста питейна вода, като от решето. Много голям проблем за България са загубите на вода. Основната причина това е амортизираната водопроводна система. Минали 40-50 години от тогава. На времето са ползвали етеритови тръби. Всички връзки между тях са с пръстени каучукови, които отдавна са се втвърдили и там имаме непрекъснати течове. Загубите във водоснабдителните системи са ужасяващи. Пиленето на вода надхвърля 83%. Най-малко са загубите в Благоевград, Русе, Видин и Кърджали. Но и те са почти двойно повече от средния процент загуби в европейските страни. Най-много, над 80%, са загубите в Шумен, Перник и Сливен. В групата около и над 70% са Монтана, Добрич, Търговище, Разград, София, Хасково, Плевен и Ямбол. Между 60 и 70% са Пазарджик, Кюстендил и Варна. Най-голямата група е тази между 50 и 60%. Това са Ловеч, Габрово, Враца, Пловдив, Стара Загора, Силистра, Велико Търново, Бургас, Смолян. И под 50% са само 4 области – Благоевград, Русе, Видин и Кърджали. Според действащата нормативна уредба, пречиствателни станции не са необходими там, където водохващането е от подземни води, защото те се считат за чисти. Но РЗИ и Варна описва, че и те са замърсени. Превишеното съдържание на трайни химически замърсители, като нитрати, желязо и манган в питейната вода, се дължат на замърсяване на водоносния хоризонт от почвите и скалите. А някои замърсители, като нитратите, постъпват с човешката дейност, като например торенето. Неколкократно в наши разследвания сме показвали кои са най-замърсените области в България, където водата не се пие. Това са уранът и алфа-активността в Хасковско и Първомай Пловдивско и арсенът в Монтанско. Арсенът има в езовировостта. Има го и надолу по поречието, и заради това, че там преминават подземни води. В Монтанско 9 селища с негодна за пиене вода. 3 от тях с трайна забрана за пиене на водата заради арсен. РЗИ и Монтана сочи, че с такава забрана над 10 години са селата Кобиляк, Грумшин и Бели брег. Трайно наличие на хром има в селата Златия, Разград, Ботево, Станево и Игнатово, а нитрати в Бъзовец. Уран има и в Първомай, от Стара уранова мина в квартал Дебър. Сега започва вече и Пловдивска област, тъй като замърсяването по поречието на Марица започва да се разпространява. Пловдив е града с най-бързо развиваща се икономическа дейност и население и няма никаква пречиствателна станция. Цялата тераса подземни води по Марица надолу, от Пловдив до граница, е замърсена с манган. Така че и Хасково, и Харманли, и Симеоновград, и Свиленград има проблем с мангана. Подобно е положението и около Дунав, но там не е толкова, така сказать, трагични количества. В предишните ни разследвания посочихме и двата начина да се реши водния проблем на Хасковска и Пловдивска област. За Хасково да се довърши пречиствателната станция за манган на язовир Тракиец и оттам само на 10 км да се захрани с вода града. А трайното решение е да се водоснабдят двете области Хасковска и Пловдивска с вода от язовир Въча. Този проект датира още от 80-те години. През 2022 беше обявен за национален, но от тогава по него няма никакво движение. Притеснителното за мен е, че знаете, че на язовир Въча се правят понтонни съоръжения. Има понтонни къщички и това. Трябва не само да се спре, но също така да се премине и към тяхното ликвидиране. Третият най-проблемен здравно значим замърсител са нитратите. Тъй като земеделието използват много изкуствени торове и то неразумно, без да спадат каквито и да е било стандарти, там
Тези азотни торове, които се торит, минерални торове, които се строи, се разтварят и постепенно проникват надолу до водоносните пластове. В един доклад от 2017 година, един одит на Европейската комисия, се цитира цифра, че около 300 малки водоснабдителни зони имат наличие на нитрати в по-голяма или по-малка степен, като в 150 от тези малки водоснабдителни зони имаме трайно присъствие на нитрати над нормативната стойност от 50 мг на литър. Най-засегната е област Стара Загора. Превишението е почти 6 пъти, до 300 мг на литър. Ето къде в страната са замърсените с нитрати участъци. Над нормата, отбелязани с червени точки, са най-много Старозагорска, Ямболска, Бургаска, Плевенска област и Добруджа, включително до морето. Могат да се пречистят, има технологии, ионен обмен, обратна осмоза, биологична денитрификация, но принципно това са скъпи методи и в България по-настоящем няма изградена пречиствателна станция за питейни води, която да отстранява нитрати. Министерството на здравеопазването в отговор до нас обобщава многогодишните проблеми с дифузното замърсяване на подземни води за питейно-битови цели, за които не се прилагат необходимите коригиращи мерки. За последните 2 години в питейната ни вода са открити нитрати, най-широко разпространени, предимно в малки селища с земеделие и животновъдство. Съдържанието им е до 2 пъти над нормата и проблемът е от десетилетия. Хром в 15 зони в Плевенско, в Монтанско и Великотърновско. Препоръчва се инсталирането на модулни пречиствателни станции. Флуориди до 4-5 пъти над нормата в Бургаско и трайно в Плевенско до 2 пъти над нормата. Манган, който прави водата черна, във Варненско, Плевенско и Хасковско. Желязо. Най-често основната причина за високите му стойности е лошото състояние на вътрешната тръбопроводна мрежа в сградите. Алуминий в 2 зони в Хасковско. И уран в областите Хасково, Пловдив, Бургас и Ямбол. С последното изменение на директивата за питейни води, която влезе в сила на европейско ниво 2020 година, а в България 2023, се въвеждат 6 нови показателя, които са здравно значими, между които и така наречените вечни замърсители ПФАС, за които, за съжаление, ние все още нямаме мониторинг достатъчно добър, който да показва дали имаме такива вещества в нашите води или не. През 2024 година по поръчка на МРРБ е обследвано състоянието на 8-те най-големи пречиствателни станции за питейна вода в страната за 5 години от 2019 до 2023 година. Тези в Бистрица и Панчарево, Благоевград, Габрово, Гоце Делчев, Йовковци, Камчия и Монтана. Данните сочат, че с най-добро пречистване по показателя мътност е питейната станция Габрово. Но дори и там, след 3 последователни години на пълно 100% съответствие с нормата, през 2023 то пада на 88%. При пречиствателната станция в Благоевград също има рязко понижаване на качеството по всички показатели. От пълно 100% съответствие до 2022 до едва 33% през 2023. Същото рязко понижаване на качеството по всички показатели до едва 53% през 2023 се наблюдава и при пречиствателната станция в Гоце Делчев. Абсолютно същото рязко понижаване до едва 45% през 2023 се наблюдава и при пречиствателната станция в Панчарево. Тук 3 поредни години има и алуминий в пречистената вода. При пречиствателната станция на Монтана отново виждаме същото рязко понижаване на качеството по всички показатели от трайно 100% до едва 42% през 2023. И абсолютно същото рязко понижаване до едва 51% през 2023 и при пречиствателна станция Камчия, която снабдява с питейна вода Бургаска област, цялото Южно Черноморие, включително Странджа. С най-лоша ефективност е пречиствателната станция в Бистрица, която е най-голямата и модерна и захранва с питейна вода 40% от територията на София. Тя е значително под 10% в продължение на 3 години от 2020 до 2022
а през 2023 се вдига на едва 59% съответствие с нормата. Изобщо не се доближава до 100% съответствие с нормата. Вижда се, че при всичките 8 най-големи станции от 2023 има рязко понижаване на половина на качеството на водата по всички показатели. Причината? Голяма част от операторите се опитват да сведат дозирането на коагуланти до минимум. На нашето запитване какви отклонения от нормата има в питейната вода, отговориха само 13 от 28 регионални здравни инспекции в страната. От Рези и Варна съобщават за микробно число, ешерихия коли, нитрати и остатъчен свободен хлор над нормата във Варна, Златни пясъци, Аксаково и още 15 селища в областта. От Рези и Пловдив също сочат трайни отклонения на колиформи, ешерихия коли, ентерококи, нитрати и остатъчен хлор, както и уран над нормата в 4 селища – Първомай, Крушево, Градина и Болярино. В Русенска област преобладават нитратите, като тук има и фосфати над нормата в 2 селища. В Ямболска област в 15 вододайни зони с общо 30 селища трайно има нитрати над нормата, в 10 селища ешерихия коли, а в 14 уран и алфа активност. В Старозагорска област трайно наличие на нитрати над нормата има в 32 селища, сред които градовете Чирпан и Елхово. А от 2024 има и повишена алфа-активност в 10 зони. Рези и Хасково посочва 24 селища с трайна забрана за питейната вода заради уран, алфа-активност и манган, а на едно място и на арсен. Рези и Велико Търново съобщава за наднормена мътност на водата в периода от 13 до 25 октомври 2025 във Велико Търново, Горна Оряховица, Лясковец и още 22 селища, а за отклонения по микробиологични показатели 73 проби от Велико Търново и още 4 селища. Добавят, че дълги експлоатационен период на пречиствателната станция за питейни води Йовковци от 79 година насам, 46 години без основен ремонт, е намалил ефективността й. Да видим как работи станцията в Йовковци, една от 8-те най-големи. От 2019 до 2023 тя изобщо не е имала момент, в който да покрива на 100% показателите за качеството на водата. Тя не се е доближила дори на половина до нормата. 40% през 2019, 28% през 2020, 18% през 2021, 29% през 2022 и 40% през 2023. Така, през октомври, повече от 2 седмици от чешмите във Велико Търново и всички селища в областта течеше кална вода, което предизвика сериозни протести в града. Първо вариш по тръбите вода, която е мътна, кална или ръждива, всеки ден с различен цвят. Отделно системните аварии, които се случват покрай ВиК мрежата, също така възбуди недоволството на жителите на град Велико Търново. Бих казал, че това беше проблемът на годината за този огромен регион в централна Северна България, тъй като знаете, че язовир Йовковци осигурява огромно количество от питейната вода за цялата Великотърновска област и за част от съседната област Габрово. Кмета на община Горна Оряховица беше пост в неговата страница, като се къпим да спираме водата, докато се понисваме, докато си мине зъбите, пак да спираме водата и по-рядко да ходим в тоалетна с цел да спестим вода. От ВиК Йовковци обвиниха горското, че дава едва ли не безнаказано, безразборно в пъти повече разрешителни за сеч в района на язовира, което категорично се оказа, че не е вярно. Още на следващия ден последва опровержение от Държавното горско стопанство. Позволителните за сеч, мога съвсем отговорно да го кажа, за това може да се направи съответната справка, са в пъти по-малко през последните години. Самата водна кула, която изпомпва водата от язовира, вече смучи вода от дъното на язовира. Язовира аз не си спомням да е спадал до такава степен, но причината не изляга официална причина. Единственото, което се чуваше също както в останалите части на България, така и тук глобалното сътопляне. Липсата на валежи, снеговалежи и по този начин язовира се е изпразвал. Язовира за първи път подава толкова мръсна вода към пречиствателната станция и по мое мнение
Това е поради ниското ниво на язовира. Защото когато язовира е пълен на всичките си 92 и кусур милиона кубика, той може да разтвори в себе си значително повече кална вода и да не му се отрази на общото замърсяване. В момента, в който този капацитет е наполовина, а на моменти и по-малък от целия, огромното количество, когато има интензивни валежи, го замътва много бързо, много лесно. Причината за замътняването беше ударното постъпване на количество вода от изобилния дъжд, който падна за кратко време. Това беше причината. Мътността се дигна до 60 единици, а просто пречиствателната станция е пригодена за да обработва 30 единици замътяване. И пречиствателната станция, която се очаква, че не е в по-добро състояние от язовира, няма как да се справи с мътните води, което означава, че той много интензивно се източва, тъй като потреблението няма как драстично да се увеличи. Хората на практика в България намаляват. Вечерта в 20 часа вече на свечеряване, река Веселина почва да се повдига нивото до така степен да залее къщите в селото. Като се съмних сутрин, тогава реката спада. И аз тръгнах по пътя и стигнах до самата тръба. Значи преди тръбата реката беше присъхнала, след тръбата пълноводна река. Тази тръба идва от пречиствателната станция на язовир Йовковци. Всеки може да отиде и на място да види, че има много интензивно изпускане, което е в пъти повече от това, което постъпва в язовира. Аз се бях заел да я седя повече от 4 часа. От тръба около фи 1000 и сваля на строя около 4-5 метра и излизаше кална вода. Последствие разбрах, че измиват оттайниците на пречиствателната станция, филтрите, но за 4 часа няма как да тече постоянно под такова налягане водата. Значи хората вече наистина се съмняха, че не водят към воден режим. Не, няма умишлено източване на язовира и няма как да стане това нещо, нали, без да го разбереме ние, защото мястото за източване е едно, то минава през пречиствателна станция, така че язовира умишлено не може да бъде източен и няма причина да бъде източен. Даже напротив, ние като експлоатационно дружество се стремим всяка капка вода да може да я пестиме. До сега на нас ни се обяснява, че няма проблем. Ние същевременно виждаме, че явно има проблем. Водата е мътна, язовира се изпразва непрекъснато. Точно поради тази причина съм си направил труда да обиколя целия язовир. Има нападали дървета, разкъсана ограда, паднали бетонни колови, табели, на които буквално трябва да положиш усилия да разбереш, че там е вододайна зона и че е особен режим. Изобщо трагично е състоянието на всичко около язовира. Катинарите са отворени, те са ръждясали, буквално ги затварят, за да не се люлеят вратите. Всеки може да влиза вътре, да отваря кранови, да ги затваря. Последното нещо, което чух е, че стената била в лошо състояние. Умишлено поддържат ниска кота, съответно, за да няма натиск. Когато котата е ниска, долу има един тинен слой и оттам де-факто се черпи и няма как да се пречисти качествена вода, защото е тиня. Не, няма такова нещо, не е стигано нивото на тинята, просто количествата валежи, които падат в района, са много малко, количеството на валежите са ниски и затова язовира стои на това ниво. Ние като колективен орган сме взели едно решение, сме сезирали Великотърновска окръжна прокуратура, окръжна умишлено, тъй като проблема засяга няколко големи общини. Образувано е производство, в момента търновци все още чакат отговори защо пият тази вода, същевременно това не им беше отразено в сметките. Още на третата седмица след замътяването ние успяхме да се справим и тогава не сме имали проблем. Търновци масово обвиняват австрийския завод за дървесни плоскости Кроношпан, освен за замърсения въздух, който дишат, и за източването на язовир Йовковци като най-голям потребител на питейна вода – над 572 тона дневно. След като на 25 януари тази година завод Кроношпан беше запечатан, нивото на язовира е започнало устойчиво да се покачва. За 10 дни с 2 милиона кубически метра. Но да видим какво е състоянието на пречиствателната станция. Тя е много стара. Да, има някакви там микрофилтри, които и те не работят. Така че това е много стара технология. Освен всичко друго е амортизирано. По-скоро проблема е свързан с неоптимален избор на коагулант и недобро дозиране на коагуланта, а вероятно и с лош технически статус на съоръженията. Тя действително е доста устаряла. Проблема е, когато има такова ударно замътяване,
замърсяването, тя тогава не може да го поеме и то за кратко време. Това нещо, такова замъртяване е имало 2020 година, тогава мътността е била 50 при пълен язовир. Пречиствателната станция е запусната. Язовира е с ниско ниво, стопанисва се лошо, източва се. Интензивните валежи влияят зле върху целия този процес на качеството на водата. Не се подменят на време филтри. И според мен ръководството не си върши работата, както и на пречиствателната станция, както и на язовира. След тези събития е сменена директорката на пречиствателната станция Йовковци. Напрежението беше голямо и действително не можахме, директор на пречиствателна станция да се справи с замърсяването и за той беше сменен. Остава обаче въпросът как да се реши проблема с водата на областта. Знам, че се проектира трасе, което би осигурило допълнително водоподаване за Велико Търново, както е било в миналото от язовир Александър Стамболийски. Ако се промени статута, съвсем спокойно две големи общини, които са земеделски ориентирани, свързани с поливане, с голяма промишленост, Полски Тръмбеш и Павликени, даже Горна Оряховица, Лясковец, могат да бъдат разтоварени от Йовковци. Тоест потреблението ще намалее поне наполовина сигурно. Има проект по ОПОС, който е 200 милиона. От тези 200 милиона, 20 милиона са за пречиствателната станция за питейни води. Така че тя ще бъде напълно реконструирана и да отговаряща на съвременните условия за пречистване на вода. В момента тече за избор на изпълнител и трябва да бъде завършена реконструкцията в края на 2029. Язовир Стамболийски събира водите на Росица, която събира отходните води на няколко огромни населени места нагоре. И тъй като много добре знаем какво е качеството на пречистване на отходни води, аз съм сигурен, че в Стамболийски има и тежки метали, и всякакви други замърсители. То е за енергийни цели, този язовир. Отпадните води на град Севлиово се вливат в този язовир. Добрият вариант е Йовковци да бъде върнат в доброто си състояние, да бъде поддържан както трябва, което означава да се смени и водопреносната мрежа. Този язовир да не се източва умишлено. И така, кои са основните пробойни в питейното водоснабдяване, които водят до задълбочаване на водната криза в страната? Загубите на вода на първо место, вследствие на амортизираната система. Липсата на виждане на вземащите решения и на политическият елит за приоритетността на подаването на питейна вода към населението. Тоест доставката на вода е стратегическа дейност. За мен преди всичко проблема е в управлението на сектора. И разбира се в липсата на инвестиции. Холдинга той сега дава пари, но там не говориме за целево. Държавата дава и строиме. Холдинга дава пари и иска да й се върнат тези пари. Тези пари се връщат и при това се свиква. Те могат да се върнат от оператора единствено чрез цената на водата. Ама цената на водата е регулирана и имаме социално поносима цена. Всичко е в това, че не се подават винаги реагенти, за да се пести, да се прави икономия. И тук ще ви кажа един фрапиращ случай. Обявен конкурс за най-добра питейна станция. Аз също бях в комисията. На въпросника какво количество реагенти ползвате за пречистване на годишна основа, повечето пречиствателни станции за изминалата година показаха 0 реагенти или много малко количество. Значи последната действаща стратегия в областта на водоснабдяването и канализация изтече 2023 година. От тогава до сега нова няма. Закона за ВиК да приеме 20 години говоря и той не е пред. Абсурдно е да си мислим, че може да замърсяваме до безкрай водоизточниците и да разчитаме само на технологии за пречистване на водата. Всяко едно ново, по-висше стъпало на пречистване неминуемо ще увеличи цената на водата. Недопустимо е да пречистваш вода, да слагаш реагенти, на изход на пречиствателната станция качеството на водата да е добро, а след това, отивайки във водопроводната мрежа, тя да се губи средно за страната 60%, но някъде се губи 80-90%. Значи пречистваме вода, за да изтича. Но ние в цената на водата плащаме
за това пречистване на тази вода. Интензивността, с която нарастват проблемите, изисква изключително спешни мерки. Имайте в предвид, че преди да настъпи драстично изменение на количеството, проблемите с качеството на водата вече са на лице. Тоест, първо имаме индикация за влошаване на качеството на водата и след това имаме индикация за намаляване на водният ресурс. Паралелно с изграждането на питейни пречиствателни станции, трябва да се намалят и загубите на вода. Спомням си един колега от едно ВиК преди години, когато му казах: защо не намалявате загубите на вода, а отивате към изграждане до допълнителни водоизточници. Ако се намалят загубите на вода, ще видите, че водоизточниците ни в България, те и сега са предостатъчни. Отговорът, знаете ли какъв беше? Ние, ако намалиме загубите, трябва да затвориме ВиК-то. Тоест печалбата на ВиК-тата идва от калкулирането и на загубената вода. Инвестициите в питейните води не са просто инвестиции в ВиК сектора, ами са инвестиции в опазване на общественото здраве и не на последно място инвестиции в националната сигурност. Правото на всеки гражданин на достъп до чиста питейна вода е основна жизнена потребност и държавата трябва да го осигури.